Марсело Галяр разполага на скамейка с опитни футболисти като Лукас Прато. В момента обаче няма необходимост от това да пуска някой да променя нещо на съдържание. Какво пък може да промени неговият колега Жоржи Хесус? Това футболистите на всяка скамейка може да повлияе на играта. Трудно е да се каже, отново стана дума. Жезус разчита на този отбор, който победи Гремио с 5 на 0. Той не прави промени. Т.е. той разчита на тези играчи. Аз съм почти убеден, че той е това да ви ще прибегне и смее. Но ако резултата действително ми се задържи по този начин, да не говорим ако и увеличи, просто смените се задължително. А доколко те ще променят нещата, вече зависи от показаното. Друго, което ми направи на мен впечатление в рамките на първата част е, че може би заради напрежението, заради липсата на опит или пък заради високата преса, която упражняват моменти и вече не било напред, разиграването на топката, изнасянето постепенно на топката с пасовете за мяза в момента не се получава. Не се получава, те просто отговорят някак си е прегорял предварително. Предстартовата треска, напрежението, може би фактор, че на всяка цена след 38 години трябва примерно да постигне това, което Зико и компания направиха 81 години, някак си са сковали играчите на Фламен. Те просто не приличат на себе си, не са това, което демонстрираха в хода на целия турнир и най-вече в втория полуфинал срещу Греби. Може би по някакъв начин би следвало по-скоро психологически Жезус да подходи към тях, защото те действително притежават потенциал, който за съжаление не могат да го разкрият. Да видим какво показват цифрите между Фламенго и Рим. Притежанието на топката е изцяло в полза на Фламенго. Повечето обаче от подаването бяха настрани или назад, както отчете нашия коментатор Вячеслав Панов. Общият брой удари само.